Скъване за бицепс с еластици. 4 серии по 10 повторения. Разтваряне в страни с дъмбели и повдигане напред за рамена. 4 серии по 12 повторения. Разгъване с дъмбел зад врат за трицепс. 4 серии по 10 повторения. Ритници назад. 4 серии по 20-30 повторения. Изнасяне на крака в страни от стоеж. 4 серии по 20-30 повторения.